Ne? Ne seçer şey? Şşt! Çüşt be! Ne seçer şey? Чеше. Погали е пуговичката. Мини от там и е погали пуговичката. Чеше, защото я скипе моя боли. Това. Ала. Синьото какво е? Кое е синьо? Е ми спрей, че да израства раната. А, да, конци са това. От кога я водеше? Какво? От кога я водеше на ветеринарно? Миналата седмица. О, не те видях. На новата ветеринарно. Я води.